Отиваме в дома на Беатриче, където живеят тя, съпруга и трите им деца. Добър ден! Здравейте! Здравейте, Беатриче! Донесли сме, знам, че имате три дечица и съм донесла по една играчка за всяко едно от тях, защото имаме вътре в пакета, надявам се мило, да ги харесва. Да. Трите ми дъщери са родени в Щатите и ние се прибрахме 7 години. Аз специално живях там, мъжът ми малко по-бързо е бил преди мене, но се върнахме, защото не можахме да се по-американчиме, ако може така да се стане, да се каже, нали? И след третото, като се роди, аз съм работила в различни места. Там последното ми беше към общината. По принцип съм... Вие съм завършила. Програми за проектиране ползвам. И там им помагах... Като технически сътрудник бях, но трето, като се появи, останах без работа и после много-много мъчно, просто не можах да се намеря и казах на мъжа ми, връщаме се в България. Преди това с сестра ми си работих и тя ми каза, ами да, връщай се, има работа, слава Богу. И 4 години сме тук. Сами се оправяме, майка и татко ги няма. Още преди сватбата са ми починали родителите, а на мъжа ми са доста възрастни. Така, и сега последно, какво се случва? Откриха ми злокачествен тумор и започнах лечение, което ми беше доста ненадейно. Аз съм активна личност, търча. Оправям всички. И докато бях в болницата за една седмица, тук в къщата всичко беше много зле. Викам, без мене трябва да съм жива и здрава, за да бъдат всички добре. Защото съм необходима. Мисля, че и поколението, което расте сега, както малките деца виждат кое е добро, кое е лошо. И хората, които са без съвест, полека ще бъдат изтласкани по периферията. Да ни е честита идващата нова година. Желая само най-хубави неща на всички българи, защото ние се обичаме всички и така, да сме живи и здрави.